И здравейте хора! Днес снимам как да оцелееш третата нощ в Майнкрафт. Искам да кажа, че предишното клипче, където снимах как да оцелееш втората нощ в Майнкрафт, ми беше много дълго, 22 минути, и не можах да го кача в YouTube, затова трябваше да го изрежа. И затова искам да кажа, че си направих легло. Легнах и клипчето свърши. Сега, колкото ми остана от кирката, отивам в мината. Най-много 30 камъка да мога да счупя. Най-много за 30 камък да ми стигне. Всъщност може да стигне за повече. Само че клипчето може да не е много дълго, защото телефона ми е на 15%. И за повече ми стигна бе, за 36. Не, за 37 даже. Всъщност, точно до мен имам зарядно. Затова клипчето може да е по-дълго. Какво да правя сега? Тук има една крава. Даже повече. Много повече. Бе. Един път, като се играех на лаптопа и там гонех някакъв заек и той падна от една скала и умря. Хайде, една остана.
Му. Звучат все едно, че казват не. Наистина, сякаш казват не, да не ги бия. Ай, не натискам нищо, пък продължавам да ходя. Това изглежда сега искам, не го натискам. Понеже вие не можете да ми видите пръстите. Оле! Ох, къде ме води това? Добре, аз нищо не натискам. Ама... Аз нищо не натискам. Стоп! Стоп! Даже клекнах сега. Аз... нищо не натискам. Вижте се, сама нищо не натискам. Най-накрая. Къде ме заведе това? Нещо се бъгна, аз нищо не натисках, то само се натискаше. Това се бъгна нещо. Не за пръв път ми става. Не за пръв път ми става така. На друг път не ми е ходило толкова надалеч. Тук ли ми беше къщата? Да. Оле, ще да е яко да мога да се направя... Това е невероятно. Ще да бъде яко, ако можех да се направя от това такива стълбички от пръст, вместо от изработено дърво. Какво стана? Добре, един път... Щях да кажа, че един път, така като ми стана и си излезнах от света, и щях да ви казвам, че ако случайно излезна. Вижте, говоря ви... Аз нямам изработено дърво. Да ви покажа. За такова ви говоря. За такива стълбички. Да мога да се направя от пръст. Повече да се отива на къщата. Да се сложа. О-о! Хурикен BG влезна, затова ще се изключи интернет. Хурикен BG е брат ми. Така че той може да се влезе по всяко време. Се изключва. Хайде.
лепнало много далече от къщата или просто да не види къщата. Тя е в скалата, така че едва ли ще я види. Но може да дойде. Ма какво? Аз вместо да си го спирам, се го включвам. Някой ако е чул как изкрещя от другата стая. Много тотално изкрещя. Някой ако е чул. Добре. Мисля това да е клипът, защото нямам много батерия. Съжалявам, че беше кратък. Другия обещавам да е по-дълъг. Това беше клипът и до скоро!